силен поздрав за Никита Риката, където на сина неистек години постигна всичко с най-мощното БМВ си племе! Хайде права Никита Риката на Баховица, ей! А Кая Гилия вела е Никиске всяка майка Ники не ражда. За Никита Риката на махалата и на Ловеч е Никиско БМВ! Дизел, турбо дизел, ако ги няма той да се покаже на магистралата с БМВ-то 300 коня, сивия кошмар с лебеда БМВ 300 коня. Айде, баба! За неговия баща Алио Патрона специално каним всички маниаци на марка Ауди и на марка Мерседес срещу БМВ-то